Добър ден! Днес Министерският съвет прие решение, с което удължава срока на извънредната епидемична обстановка с 15 дни до 30 юни. Това стана при спазване изискванията на член 63, алинея 2, където се предвижда главният държавен здравен инспектор да представи доклад, анализ и оценка на епидемичната обстановка на министъра на здравеопазването, който внася предложението в правителството. Докладът е пред мен, понеже в последно време възникнаха някакви спорове или съмнения, че всяко едно предложение или всяка една заповед, която издавам аз, не е придружена с доклад на главен държавен здравен инспектор. Ето го доклада. Той е наистина изключително мотивиран, аналитичен, учитайки всички фактори, които влияят на епидемичната обстановка в страната. Веднага искам да заявя, че освен доклада, сутринта, повече от час и половина, се проведе среща при министър-председателя господин Бойко Борисов, заедно с щаба, на която среща отново анализирахме цялостната противоепидемична обстановка в страната, за да сме напълно аргументирани пред кабинета за това наше предложение. Искам да ви уведомя, че от доклада на доцент Кунчев ясно се вижда, че разпространението на коронавируса продължава да бъде сериозна опасност за здравето и живота на хората. В тази посока говорят и цифрите. Вие знаете вече, че в света хората, които са носители на COVID-19, надхвърлят вече 7 милиона, като броя на хората, които са починали, са над 400 хиляди души. В България броя на заразените с коронавирус са 2889 души, а починалите са 167. Това ниско равнище на заболеваемост и на починали хора, разбира се, се дължи на предприетите мерки авансово и след това от правителството, с което ние локализирахме заболяването в нашата страна на едно сравнително ниско равнище и с продължителност на заболяването в един много по-кратък период от време. Независимо от това обаче, независимо от всички мерки, ние считаме, че мерките, които прилагаме и в този момент, трябва да продължат и през следващите 15 дена. Няма нови мерки, които да се прилагат, с изключение на една-две, за които ще кажа след маличко. Моите заповеди остават да действат, а те са в три основни направления. На първо място продължава да действа временното ограничаване на влизането на граждани на трети страни на територията на страната, с изключение на няколко наши съседи и страни от Балканите, а това е Черна гора, Босна и Херцеговина и Сърбия. За всички останали трети страни очакваме общо европейско решение. На 15 юни ще има видеоконферентна връзка на министрите на външните работи и на министрите на вътрешните работи на страните членки на Европейския съюз, където ще дебатират този въпрос. Но, по наше мнение, ако се отворят границите за трети страни, това ще стане най-рано от 1 юли. Второто направление на мерките е свързано с друга моя заповед и тя е свързана с противоепидемичните мерки. Те включват социална физическа дистанция, освен това хигиена на ръцете, дезинфекция и носене на
маски. Защо казвам носене, а не задължително носене на маски? Решихме, че на закрити обществени места можем да препоръчаме, и то горещо да препоръчаме на българските граждани да носят маски. Става въпрос за театри, опери, оркестри и така нататък. Като, разбира се, се спазва съответната дистанция или поне през един стол да бъдат хората седнали в съответното обществено място. Единствено задължително остава носенето на маски в публичния транспорт, където знаете, че няма как да се поддържа тази физическа дистанция и вероятността за предаване на вируса е много голяма. На трето място, това са мерките в една трета моя заповед, в която се въвежда временно ограничение на масовите мероприятия, културни, спортни и така нататък, като новото, което ще влезе в заповедта, е, че ще се позволи на закрити места да капацитета да не е 30% от капацитета на залата, а съответно 50% или през една седалка. Освен тези мерки, за които споменах пред вас, ние ще продължиме да следиме много внимателно. Виждате какво се случва в някои населени места, клъстери или огнища на заразяване. Ще продължиме много внимателно да наблюдаваме развитието на процесите там и да се предприемат съответните мерки. Разбира се, важно е решението на областните и общинските щабове, но ние ще наблюдаваме тези процеси и ще оказваме необходимото съдействие на тези щабове. Освен това, ще продължат нашите наблюдения и съответно извършване на тестване на социални домове за възрастни хора, където знаете, че има висок риск за заболяването от коронавирус. И разбира се, ще наблюдаваме процесите и в болниците, където има заболели от коронавирус, тъй като виждате, че нараства броя на медицинския персонал, който е носител на коронавирус. Към тази сутрин те са вече 302 души, нови 5 случая, от които има 2 сестри, 2 лекари и 3 сестри. Тоест, не трябва да се създава впечатление, че удължаването на извънредната ситуация, епидемична ситуация, е свързана с връщане на някакви използвани до този момент мерки или утежняване нормалния живот на българина, но в същото време ще следиме внимателно процесите и ако се налага, ще се предприемат и обратните мерки. Благодаря ви. Добро, 24 часа, Виктор Иванов. Господин Ананиев, бихте ли казали защо маските са задължителни в градския транспорт, но не примерно в големите търговски центрове, където също хората не могат да спазват дистанция през едно място? В градския транспорт няма служебни лица, които да наблюдават физическата дистанция между хората, които са в съответния автобус, метро или каквото и да е друго обществено транспортно средство. Докато в моловете, голямите магазини тип мол, ние направихме среща с собствениците на тези молове, създадена необходимата организация на движение в празните пространства, като са разделени потоците в едната и в другата посока, а в същото време отделните магазини са създали ред и организация на изчакване при влизане в съответния магазин, за да се поддържа тази дистанция и да няма близост между
хората, които са влезли да купуват някакви стоки. Съвсем различна е ситуацията и аз мисля, че вашите наблюдения и моите наблюдения показват, че те се справят много добре с оглед организацията на движението и въобще вътре поведението на хората, така както успяхме да направим, ако си спомняте, и с пазарите. Там също създадохме много добра организация и няма такива нарушения. Може ли да не се надоговарим? Само за кратко, понеже в тази връзка, която говорите, може ли да кажете, в една ваша заповед продължава да стои този часовия диапазон от 8,5 за хора на 60 годишна възраст? Това как ще се регулира? Ами това, според мен, ще трябва да отпадне в една от следващите мои заповеди, тъй като наистина хората се научиха, влизайки в магазина, независимо от възрастта, да спазват останалите санитарно-хигиенни и така нататък дистанционни изисквания. Мисля, че е дошло времето да отпадне това ограничение. Въпрос от ПИК, министър Ананиев. Два въпроса от ПИК, ако може. Първият е, ако в градския транспорт не се носят маски, какво се прави, защото това е системно? И втория въпрос. До спад се оказа клъстър. Имаше и на други места. Първо, откъде тръгва това? Как така изведнъж се появява? Все някой го е занесъл, този вирус там. И какво може да се прави и се прави за предотвратяване на подобни клъстърни прояви на заразата, тъй като на много места работят много хора и те са в пряк контакт с себе си? За градския транспорт ние поддържаме връзка с съответните ръководители на съответния вид градски транспорт и ако имаме информация, ние се срещаме с тях веднага и съобщаваме, че трябва наистина да се създаде необходимата организация. Гражданите ни помагат много в това отношение, тъй като лично на мен поне 10 души са ми се обаждали и са казали, че хората се трупат един до друг и вероятността за разпространение е много голяма и неносенето на маска носи голям риск. Наистина трябва българските граждани да свикнат на дисциплината. Голяма част от тях, бих казал по-голямата част от тях, наистина са дисциплинирани и точни, но както навсякъде, така и там по някой път има хора, които не спазват. Що се отнася до клъстерите, вие знаете, че специално в Доспад и в Сърница тръгна от цеха, който е в Доспад за детски играчки. Там са направени съответните профилактични мероприятия, които трябва да се направят. Обхванати са всички свързани хора, които са били в контакт с носителите на коронавируса, правят се съответните проби и по този начин се свива обръча от хора, които са възможни носители и заразители на останалата част от хората, които работят там. За Сърница, вие знаете, че всъщност в Сърница вируса дойде именно от цеха в Доспад, понеже много хора от Сърница работят в този цех и по този начин вируса се разпространи в Сърница. Господин премьер, господин министър, извинявам се, два уточняващи въпроса от Марица към колегата от 24 часа. Малките бакали, квартални магазинчета, аптеки ще остане ли правилото за маски за влизане по един човек, тъй като повече от 2-3 там става невъзможно да се спазват разстояния? И второ, видяхме по телевизиите, че агитките на стадионите не спазват никакви мерки. Какви са наблюденията ви за нощните клубове, където е твърде вероятно хората да са на по-малко от 1,5 метра? Танцуват все пак. Да, това се видя на съботно-неделните, даже още от петък мачове. Там влизаме в разговори на ръководството на съответните стадиони и стюартите, които са длъжни да осигуряват необходимия ред. Сигурно трябва малко време, за да се научим и там да проявяваме своята култура на поведение, но така или иначе след тези 3 дена, в които имаше футболни мачове,
нещата и мерките, които трябва да се предприемат в следващите кръгове от първенството, са ясни и ние ще създадем необходимата организация наистина това да не се повтаря. Но пак казвам, всичко това зависи от нас хората. Много е важно всеки от нас да бъде изключително дисциплиниран и да спазва тези изисквания. Господин министър, господин министър, тук съм. Тук съм, господин министър. Първия въпрос е. А вторият какъв беше? Първият беше за малките магазинчета, квартални аптеки, други и така нататък. Ще има ли маски? Правил да се влиза по един, по двама души, тъй като знаем, те са 3 на 3 метра буквално повече. Ами, нашите указания са точно в тази посока. Наистина да се спазва разстоянието и да влизат по един или максимум по двама, в зависимост от големината на магазина. Това е дадено като инструктаж на регионалните здравни инспекции, които извършват контрол в тези магазинчета. Така че като организация е направено, може би някъде, вие сигурно имате информация, се случва това, но крайна сметка нашата политика е ясна и ние я прилагаме. Там, където, разбира се, установиме, че има нарушение, има и съответните санкции на собственика на магазина. Господин министър, искам да ви попитам един въпрос. Преди време затворихме Банско за 4 болни. Сега до Спад и Сърница има много болни. Сега не знам точната бройка в момента, мисля, че са около 80. Оказва се, че дори учителките, които тези детската градина в София, са били в Сърница. Каква е логиката тогава да затвориме Банско заради 4 болни, които, ако не се лъжа, бяха и чужденци, а при 80 болни да не се вземат такива мерки? Благодаря. И първи въпрос. И втори въпрос искам да попитам. Казахте, че ако се усложни обстановката с заболяването от коронавирус в страната, може да въведете още по-рестриктивни мерки. Колко, какви, може ли да се въведат пак КПП-та? В смисъл, може ли да се върнем към онова положение, в което бяхме по време на извънредната обстановка? Благодаря. Дълбоко се надявам това да не се случи, защото всички тези мерки, които ние сме ги предприели, смятаме, че ще действат. И хората наистина съзнателно и дисциплинирано ще изпълняват тези заповеди. Нашите мерки са най-либералните мерки. Те са либерални и балансирани от гледна точка на здравни, социални и икономически мерки. В другите държави са много по-строги, много по-тежки мерките, които се предприемат. Така че това е вероятност, която е възможно да се случи, но ние дълбоко се надяваме, че няма да стигнем до там. Да не говорим за затваряне на градове или затваряне на граници. Това е една предпазна мярка, която всяка държава при определени условия трябва да е готова. Както бяхме предварително готови, когато още не беше дошъл коронавируса при нас и с предварителните мерки, ние успяхме наистина да съхраним нашата страна на много ниско равнище на заболяване, така ние мислим и евентуално за такива случаи, ако стане това. Но пак казвам, нямаме индикации за такова нещо и не смятаме, че ще стигне до връщането на тези наистина тежки мерки. Що се отнася за Банско? Банско ни беше първият случай. Банско е международен курорт. Ние трупахме опит в борбата с този вирус. Мисля, че по-добре е да бъдем по-стриктни в началото, отколкото да оставим нещата без този сериозен контрол и да се разпространи болестта много повече, отколкото така ние считахме, че е възможно да се контролира. Сега, за другите места, където се установиха тези клъстери, пак казвам, там работата основно е на областните и на общинските щабове. Те са най-близко до населението и до населените места и те могат да вземат най-правилните решения. За мен затварянето на цяло населено място може би е много, много силна мярка. По-добре е да се затворят, да речем, няколко семейства, няколко къщи или да няколко улици, или да речем квартали, където да се локализира преноса на самия вирус, отколкото да спираме живота на цялото населено място. Разбира се,
Ако се стигне до там, че разпространението на вирус обхваща не една махала, не две-три улици, а обхваща цялото населено място, естествено, че ще се пристъпи към затваряне на това населено място. Мария Ванкова, BTV, бихте ли дали малко повече подробности за новото огнище, което се очертава в предприятие в Стара Загора? Доколкото разбираме, там ситуацията става доста критична. И все пак да кажете... какви са критериите, които трябва да бъдат изпълнени, за да вървим към затягане на мерките. Разбирам, че е такава хипотеза, но все пак възможно. Доцент Кунчев ще отговори на въпроса. Да, освен така известните до сега огнища в Пазарджишко, Смолянско, има още 3-4 места, в които има сгрупирани по няколко случая. Едно от тях е Стара Загора. Аз нямам впечатление, че там е толкова драматична ситуацията, но тук имаме само няколко положителни и в момента сме в процес на набиране на проби от всички контактни, но и там ще продължим да работим както на всички други огнища. Според мен това, което министъра съвсем точно определи е, айде не го приемайте като нова стратегия, защото нищо ново няма в нея, но като генерална политика от тук нататък, целта ни е да държим под контрол инфекцията до степен такава, че да не застрашава дейността на здравната система и тя във всеки един момент да може да поеме болните, без да пречим на нормалния социален и икономически живот. Много е трудна тази разлика, този баланс, но ние ще се опитаме да го направим. Сега, възможно ли да се приемат? Разбира се, че е възможно. Представете си, че случаите станат, айде да чукаме на дърво от сорта на английски, испански, италиански. Естествено, че тогава ще вземат мерки, но е много малко вероятно това да се случи. Така че за момента продължаваме да работим огнище по огнище, с цел да ги санираме в максимално кратък срок. В началото на май говорихте за 3 дни, над 100 заболели, критерии при затягане на мерките. Да, и това остава като един репер, така. Разбира се, той не ни задължава едва ли не юридически по някакъв начин, но е показател, че нещата наистина не върват на добре. Сега аз бих се притеснил много, ако това, което се случва само в България. Факт е, че около нас има едно общо повишаване на заболеваемостта и в други страни, което значи, че вирусът продължава да показва някои особености, с които не сме добре запознати. Аз не исках да влизам в такава малко научна сфера, но ще ви кажа, че съвсем скоро излезе една статия в много авторитетно научно списание, която доста точно определя, че има нещо в начина на разпространение, което е много странно. В малки колективи, където хората контактуват изключително интензивно, включително в семейства, когато един е носител, седмици наред той не го предава на другите. Макар че по всички правила на изкуството това би трябвало да стане за 2-3 дни. В същото време на отделни места, там където се появяват точно тези супер разпръсквачи, защото така ги нарекаха, за нула време един човек заразява 50-60 и повече души. На какво се дължи това не знам, но то се оформя като тенденция и очевидно ще представлява проблеми от тук нататък на други места. Министър на ВНТ, казахте, че и в съседните държави наблюдаваме разпространение и увеличаване на броя заболели. Ще пречи ли според вас факта, че ние удължаваме епидемичната извънредна обстановка до 1 юли на туристическия сезон? Много се говори и по тази тема. Премиера Борисов се чува непрекъснато със своите колеги от съседните държави страни. Знаехме, че от 15 юни ще се отвори границата с Гърция. Ще се случи ли това или не? И наистина ще повлияли на началото на туристическия сезон у нас? Разговорите, които водиха двамата премиери, категорично показват, че ако няма някакво рязко влошаване на ситуацията, на 15 юни се открива сезона и както българските граждани могат да ходят в Румъния, в Гърция, така и гръцките граждани ще могат да посещават нашата страна. До този момент няма друго решение. 15 юни ще бъде отворена границата за туристите без да имат някакви ограничения. А това, че епидемичната обстановка у нас се
удължава до 1 юли, няма ли да притесни пък туристите, които искат да дойдат в България? Това е реално ми е въпрос. Отново ви казвам, че нищо ново няма в мерките, които ще продължат да действат, както са действали до 15, както действат, ще действат до 15 юни. Така че няма нищо ново смущаващо, което да накара чуждестранните туристи да не пожелаят нашата родина като туристическа дестинация. Не, така няма смущаващо. Бройката е много висока. Кое да е смущаващо повече от това? И за това удължаваме обстановката. Вие виждате, че бройката се увеличава на базата на клъстерите и огнища, където възниква това заболяване в увеличени размери. Ние сме предприели всички мерки, за да локализираме проблема. Останалата част от нашата родина и от нашите туристически комплекси, защо да ги ограничаваме? Защото морето може да се превърне в един голям клъстър. Не виждам как ръста на броя на носителите на коронавируса в Смолянско, например, там може да се ограничи по някакъв начин, наистина да намалее броя на туристите, но на нашето Черноморие, например, няма никакво основание за намаляване броя на туристите. Вие виждате, че нашите морски градове и курорти са с най-ниски показатели за заболеваемост. И в тази връзка може ли да уточним нещо? Според информационната система 79 нови случая днес без Смолян. От Смолян няма нито един случай. В същото време по данни на РЗИ и Смолян има 30 нови случая в доспад. Това някакво разминаване ли е? Или случаите наистина са над 100? Тъй като системата много хубаво се го направи, значи резултатите излезоха с нощи за материалите от Смолян в Националната референтна лаборатория и ще бъдат качени още днеска сутринта и изведнъж ще се окажем, че днес имаме тези 35 случая, малко по-малко, защото има и от други градове, около 30 на случая от Смолян. Не са загубени в превода, просто часовете на внасяне на информацията са такива, че не са били внесени с нощи. Последен въпрос, ако обичате. Моля? Последен въпрос, ако обичате. Министър Ананиев, ще има ли някаква промяна за българите, които се връщат от чужбина с оглед на това, че в много държави има по-силно брой заразени и някаква промяна при заведенията? Благодаря ви. Дали има някакви ограничения за българите, които се прибират? Дали ще има някаква промяна? Не. Това, което действа в момента като заповед, продължава да си действа и за бъдеще. Пак казвам, не трябва да създаваме някаква паника сред българското население. Нищо ново не се случва. Просто трябва да се спазва това, което действа и в момента. Моля само на въпроса на колежката да уточним колко са новите случаи, за да е ясно с това разминаване. Новите случаи от вчера ли? Да, колко общо? Ние ги оповестихме чрез системата, 79 са новите Но случаи. Но вие казахте за тези 30, които тези системата не е отчела. Тези 30 ще влезат в информационната система с днешна дата. Благодаря ви. Ще ги разберем.